Три училища в различни населени места от община Добричка обявяват прием след седми клас за учебната 2020-2021 година, съобщиха от местната администрация. Обединеното училище Добри Войников в село Победа предлага обучение по специалностите шлосърство и шивачество. В средното училище Никола Въпцаров в ще се обучават специалисти за хранително вкусовата промишленост, а в Обединеното училище Пео Яворов в село Стефаново кадри за мебелното производство. Документи за участие в приема, ще се подават от 3 до 7 юли, като списъците с одобрените ученици на първи етап ще бъдат обявени до 13 юли. Вторият етап на класиране ще се извърши до 20 юли, като заявленията за участие в него трябва да бъдат подадени 4 дни по-рано. В третия етап ще се кандидатства от 24 до 27 юли, а резултатите от него ще излязат два дни по-късно. В случай че останат незаети места, те ще се попълват до 9 септември.